Мечтите. Мечтите се да се сбъдват и да бъдем щастливи. Едно упражнение, което правя с моите клиенти, да си представят, че имат 100 лева всяка сутрин под възглавницата и какво ще направят с тях, след това 1000, 10 000, 1 милион всяка вечер под възглавницата и какво ще направят с тях. И за жалост много от тях просто са до първите ще пътувам или ще купя апартамент. До там ще задоволя своите базови потребности. Аз от това имам нужда. И в разговорите става ясно, че те не мечтаят. Те нямат мечти. Те нямат желание. Как да променим себе си, как да вървим напред и как да съществуваме без мечти. Има ли от вас хора, които нямат мечти и се чувстват щастливи? Няма такива, нали? Поне аз не познавам такива. Ние живеем, за да мечтаем, да осъществяваме и да вървим по своя път. Къде най-често се нарушават този принцип, че ние спираме да мечтаем? Това е когато сме дете. Ние мечтаем да станем артист, певец, музикант, ветеринарен лекар. Но нашите родители имат други планове за нас. Или пък ни казват, то това не е за тебе, от тебе нищо не става, ти си бездарник, от това пари не се печелят. И все пак това са ни хората, които са ни родили, отгледали, това са нашите богове. И е нормално ние да ги послушаме и да кажем, да, те са прави. Аз не ставам, няма да съм щастлив така. И да последваме това, което те искат за нас. Да станем лекари, да станем адвокати. Нещо, което те искат. И ние следваме, но ние по никакъв начин не сме щастливи. Вървим по своя път, задоволяваме си потребностите, колкото там да си осигурим покрива над главата, да имаме храна на масата, работим по 2-3 места. Точно за това, за да си задоволим базовите потребности. Това е живот ли? Живот е, когато започнем да мечтаем. Живот е, когато ние мечтаем. И първата стъпка, която съветвам моите клиенти, е да си направят карта на мечтите. Един голям бял картон и на него от списания да залепят това, което те искат. Това да си представят живота, който е най-подходящ за тях. Просто да мечтаят да се отворят. Да отворят сърцата си, да отворят себе си, да се случва, да се променя живота им. Единствено след като ние започнем да мечтаем, единствено след като ние започнем да се разгръщаме, тогава се отваря и Вселената за нас. Когато ние казваме, аз сега тук ще си платя наема, ще купя едно шоколадово яйце на детето, ще си платя сметките и да, аз съм доволен. Аз тук и месо купих за вкъщи, ето аз съм щастлив и доволен. И Вселената казва, да, на тебе това ти е достатъчно, ти не искаш нищо повече, ти нямаш мечти. Купил си там някога някоя дрежка от време на време, къде по нужда, къде по ти е харесва си взело и до там. Но ние нямаме мечти. Какво означава мечтата? Мечтата е да видим това, което ние искаме. Правим си картата на мечтите. Залепяме на картон, изрязани от списанията, това, което ние искаме. Оттам наседни. Още по-хубаво е да поставим срок до кога ние ще го имаме в нашия живот. Да? Срок отдолу.
на 31 декември 24 година аз живея в нов дом. На 31 декември, например, отново 2024 година аз прекарвам нова година. Прекарвам не е хубава дума, да, точно така. Аз съм на нова година в Дубай. Да. Даваме срок на Вселената. Даваме срок на нашите мечти. И това не е достатъчно. Да, точно така. Избираме се една-две от нашите мечти. Примерно заветното пътуване. Или апартамента. Окей, ние сме дали срок до края на годината 31.12.2024. Аз вече живея в новия си апартамент. И до тук всичко добре. Но какво трябва да направя? Какви стъпки трябва да измина? Първо, трябва да намеря пари. Работя на 3 работи. Не стават нещата. Не е това начина. Какво друго мога да направя аз, за да изкарам пари, за да си го купя този апартамент? Или може би да го спечеля ли? Как пък се печели апартамент? Тоест трябва от някъде аз да спечеля пари, за да го имам този апартамент. Така и започваме да мислим. Добре, работя на 3 места, това не става, не действа. Какво мога аз да правя и ми доставя удоволствие? Обичам да пътувам. Ама да пътувам, какво ще ми даде това? Добре. Обичам да пътувам. Това означава, че пътувайки, аз мога примерно да бъда екскурзовод или да стана стюард и така да осъществя моите планове за пътуване и да си изкарвам допълнителни доходи. И се записваме. Какво можем? Примерно това. Окей, записано. Ще стана стюард. Да проверя как седи въпроса за стюард. За екскурзовод. Какво друго обичам аз да правя? Какво ми доставя удоволствие? Доставя ми удоволствие да изглеждам добре, да се гримирам, примерно и така нататък. Окей, ще изкарам един курс по гримиране. Записваме курс по гримиране. Да проуча въпроса, да се пробвам. Така и към някой салон, примерно, ще изкарвам допълнителни доходи. Какво друго аз обичам да правя? Обичам да чета книги. Това ми доставя удоволствие. Добре. Обичам да чета книги. Значи, може примерно да видя как седи въпроса в строител и да чета книги на глас и да ги продавам по този начин или в YouTube. Как седи този въпрос? Да изследвам. Обичам да разговарям с хора. Обичам да се срещам с хора. Тогава какво да направя по този въпрос? Какво това ще ми даде? Какво това ще ми помогне? Примерно да проуча възможностите за продажба на мултилевел маркетинг и да продавам продукти на хората. Да изкарвам допълнителни доходи. Много мои познати това са го постигнали и ме е основна дейност. Що пък не? Записваме си и това. И правим един списък по въпроса какво аз мога да направя. И какво аз обичам да правя. И какво ще ми е необходимост да го направя това нещо. Дали да изкарам допълнителни курсове за нещо. Дали аз самата съм готова да проведа курс. Какво ще ми е нужно. И си правим плана. Избираме още една нещо, което сме го направили в нашата карта.
примерно да срещна любовта. И тогава се правим плана. Как си го представям, как изглежда той. Описваме си го, възможно най-подробно, все едно вече сме го срещнали, видяли. Чернокос, с сини очи, висок 1,80 м, работи на смени или целодневно. Това както ние искаме. Има, няма апартамент, има, няма автомобил. Това, което ние искаме. Си го записваме. Какъв човек ние искаме. Какво искам аз да правя с него? Примерно, щом обичам да пътувам, значи да пътуваме заедно. Значи и той трябва да пътува. Обичам да спортувам, значи да спортуваме заедно. Обичам това, значи и той трябва да обича да се храни здравословно. И си поставяме това какво аз и какво аз предлагам след това за този човек. Аз се храня здравословно, спортувам, пътувам. Можем да го правим заедно. Какво друго мога аз да предложа на този човек? И си записваме това, което ние можем да му предложим. Внимание, да готвя, да го изслушвам. Всичкото това, което ние можем и обичаме да правим. Следващ въпрос. Къде мога да го срещна този човек? Очевидно е, този човек няма да го срещна в дискотека. Няма да го срещна... Къде няма да го срещна? Няма да го срещна в Фейсбук или в някой сайт за запознанство. Този човек единствено мога да го срещна, като пътувам, примерно. Но аз сега нямам, примерно, за да мога да имам апартамента, сега трябва да се лиша от някои пътувания през годината или, нали, като стюардеса, ако започна, или като такова. Значи, примерно, ще ходя на места, където хората пътуват. Това е летището. Да. Или ще започна работа на летището. Защо пък не? Ще спра разходката на летището, ще пия там кафе. И може би ще го срещната. Ние предприемаме стъпки и си даваме срок. На всяко едно нещо, до кога аз трябва да го направя, до кога аз трябва да проуча въпроса, до кога аз трябва да го направя, до кога аз трябва да отида на летището. И така постепенно ние се доближаваме до мечтата. И ние осъществяваме. Ние не оставаме само на база карта на нашите мечти и тя да седи само там и да нямаме никакви желания. Да, и това е възможно. Просто ние да разширим кръгозора си. И това е първата стъпка с тази карта на мечтите. Но оттам насетне ние трябва да следваме стъпките, по които по-малко, в дадените срокове и темпове, ние да ги осъществим тези мечти. И за това сега е време да мечтаете, да направите вашите карти и да осъществите вашите мечти. Готови ли сте? Готови? Старт на мечтите. На изпълнените мечти.